Това е пробен само. Това е... Ако някой пита, казваш, че са. Ето, Не. да се напълни. Да се напълни и Той като може да тръгне сам шил. Майя, Ще падне го запалиш. Не, няма да падне, аз съм го захвал. Къде си Може го да падне на челото. Пускай. Не, още не. Още не, да. Да се разгори цялото. Трябва да тръгне. Направо да въди. Не, още не. Трябва почне да ти дърпа ръцете. Кой той ще се оправи? Като усети, че въдига. Пускам го. Ще запали някой къща. Няма. То ще отиде много високо. Не е готово. Не е готово още! Пиче са още. Не, ще трябва да се надуе цяло. Вижте го долу. Това, що ми се надуе. Някой ми настъпа частта. Още трябва, още. Това не знам, дали ще надуе. Според мен е много влажно и няма да стане някакъв. Още малко. Ще стане. Това трябва да е търпи. Пускай. Мен или ще стане или няма Трябва стане. да се качиш, но някой да Майя, го качиме. На стълба се качиме, Олине. Е така гледа, е така вибрираш и толкова въздухоплеви и разпалва. Ще те ритна в... Ай, някой да не направи дупка отгоре. Ако искаш да се дигнем и с подскок нагоре и ти го изпускаш. направиш сам ще лети. Ето бе, пълни се бе. Ето. Дай къщата пламва. Защото не е дед гърмят, нали? Деди как направи? Уау! На кой беше това? Следващия го пусне, дека стане съм. Абе, пак и яко. Ама да, хубаво да се стъмни още малко. Сега някой самолет. И сега няма да Да. От двигател. Какъв е то самолет, вече? В двигателя, човек, това е събори самолета. Ти е дето кат с фемен. Казах, че трябва да запалим 20 или 30 фенера. Бабите ще викат, някой на ломина на малко повече. НЛО! Селото ще изгори, вярната. И пожарната ще изгори. Някой друго село ще изгори. Ето го там, вижте го, грехни чак. И то не е ниско, а ниско. Това Вие на ниско. Къде отиде, май? Аз не го виждам.